Готови ли сме? Така, Танчо, 15-та победа от началото на първенството, напред кажи, доволен си от успеха с 3-1? Най-вече съм доволен от победата. Искам по-детайлно да си погледна матча, да си направя анализ, но победите само могат да ни радват и така ги посвещаваме на Пазарджик и на феновете на Пазарджик. Имаше някакви притеснения при 2-1, Белоста заигра по-нападателно, ние обаче си пуснахме 2-3 шанса на контратака. Естествено, че има притеснения, докато не свърши матч и докато не победиме. Матч се играе 90 минути, така че докато играем. Наистина имах притеснения. Това е един от добрите отбори в групата. Бях ги разузнавал. Те са силни на контратак. Изненадахам, че излезах схема 5-4-1, който не го бях предвидил. Първият гол така лек гол, допуснахме тук да мине почти целият отбор от тяхната половина. Може технически фал тук, но както и да е, радва се, че намерихме сили така да обърнем матча. Предния мач така ни покри късмета, не само късмета, с Сепарева Баня от 1-0 за нас. Ни обърнаха, сега се получава също, че обръщаме матча, но когато обръщаш матча, това значи, че отбор има характер и може само това да ни радва. И искам само да допълня, че Хебър Пазарик не дава мачове и това, което чух някои коментари, нелепата загуба от Сепарева Баня, да, не играхме добре, играхме под нивото си, но мога да убеда всеки да коментира, мача го има на запис, Хебър Пазарик мачове не дава. Това беше по отношение предишния матч. Сега не предстои матч с друг изпадащ отбор, Ботев Виктиман. Какво да очакваме от там? Същото важи за нас. Ние си гледаме нашата игра, гледаме да побеждаваме всеки матч. Това другите отбори си правят сметка, що са на тия места и дали ще изпадат или не. Това нас не ни интересува. Аз дръждивия този